Отело Мавърът от Валона е най-превежданият четени и награждаван роман на албански автор, който ще ви разкаже история за любовта, която може да промени не само хората, но и историята. Това е история, в която ще се срещнете с добре познатите Шекспирови герои – Дездемона, Яго, Каси и разбира се Отео, чиято съдба тук се свързва с древния балкански град Валона, където той отива след като е бил в Венеция. По това време Валона е изправена пред заплаката на турските нашественици, а Отел е принуден да прекара много години там, като само надеждата да види отново Дездемона му дава сили и стимул за живот. Но тук ще се срещнете и с образи като тези на обсебени от желанието да намери лек за всички болести Стефан Гика. Или пък смелото момче Андрея, който се превръща в истински герой за Валона в битките срещу турците. Като въздействащия и увлекателен разказ далеч не повтаря Шекспировата трагедия. Отел Маварат от Валона е един от най-големите бестселери на Албания, който ще ви заплени със своя нов прочит и неочакван сюжет.